Уважаеми гости, скъпи приятели, скъпи съграждани, радвам се да сме отново заедно. На предстоящите избори ние ще дадем своя глас за това как ще се развива нашия чудесен град в следващите години. През тези изминали 4 години ние успяхме да реализираме инвестиции за над 120 милиона. Нещо, което не се е случвало в нашия град. С тези средства обновихме много детски заведения, обновихме местата за спорт и за отдих, направихме нови центрове, в които да бъдат настанени както възрастни, така и деца в неравностойно положение. Започнахме обновяване на инфраструктурата на всички населени места. Всички вие знаете, че само преди 2 дни беше открит газопровода Добрич-Силистра. Нещо, което има изключително голямо значение както за всички нас, така и един изключително добър знак за всички потенциални инвеститори в Силистра. Знаете, че в момента изграждаме водния цикъл. Силистра стана най-големият строителен обект в България. Бяха разкрити много нови работни места. Създаваме неудобствата, които чувстват нашите граждани в момента, но сме с пълната амбиция в най-краткия срок, дори до края на този месец, да направим всичко, което е възможно, за да бъдат основните улици на нашия град в състояние, в което всички ние искаме да ги виждаме. Така отворихме и нови врати, в които бизнеса да търси своята реализация. Както казах преди малко, открихме стотици работни места. Наши съграждани намериха как да издържат своя бит, своя начин на живот и да реализират своите идеи в семейните си начала. Всички ние знаеме, че нашия град не е в това състояние, в което искаме да го виждаме. Силистра не е още града мечта, както искаме ние да бъдем. Важното е според мен, че поставихме едно чудесно начало. Начало, което ако се беше случило в изтеклите 26 години, нашия град и всички населени места в община Силистра щяха да изглеждат по много по-различен начин от това, което е сега. Пак казвам, за мен е важно, че сме поставили началото. Затова съм сигурен, че всички ние обединени трябва да продължим и да реализираме своите идеи, които имаме. През изминалия мандат всичките проекти, които реализирахме и тези, които и в момента осъществяваме, бяха и се реализират с изключителната подкрепа на политическа партия ГЕРБ. Браво! Именно политическа партия ГЕРБ беше тази, която обърна внимание на град като нашия, не само на областния град, не само на населените места в община Силистра, а на цялата област Силистра, което ние, като жители на град Силистра, не можем да отчетеме и трябва да оценим по подобаващ начин. Аз мисля, че всички ние сме разумни хора. Смятаме, че това, което сме започнали, е доброто начало за Силистра. Че именно в такава посока и с такова темпо трябва да се движи всичко, което искаме да се случи в нашия град. Какво сме направили? Както и преди малко беше казано, работиме и за настоящия програмен период. Имаме изготвени проекти, които са одобрени, които са с разрешителни за строеж и най-важното, които са финансово осигурени. Разписал съм договор, с който вече са реални средства финансови в размер на 17 милиона и 900 хиляди. Това са средства, които ще влязат в град Силистра. И нека в кръга на шегата, ако ми позволите, така както навънка не спира да вали, нека и на нас да ни върви по вода, да си пожелаем успех, да го получим за Силистра и за всички граждани на Силистра. Благодаря ви и успех! Благодарим на доктор Илиян Найденов!
Сега нека да поканим на сцената един човек, когато всички наричат мотора на ГЕРБ. Той е в първите редици на модерната българска политика и е сред хората, които успяха да изградят мост между централната и местната власт. Аплодисменти за заместник председателя на ГЕРБ и председателя на Националния предизборен щаб Цветан Цветанов! Здравейте, приятели от Силистра и Силистренска област. Днес, за голямо съжаление, сме в тази зала, която е доста малко, за да побере всички желаящи да присъстват днес. Но времето, все пак, трябва да се съобразяваме и с него. Единственото, което запомнихме днес, при всичките срещи, които проведох във всички общини, е, че ще ни върви по вода. И толкова много дъжд. И най-много искам да ви благодаря за подкрепата, която даваме за развитието на българските общини, за подкрепата, която дадохме 2014 година, за да може България да има правителство стабилно с министър-председател Бойко Борисов. Казвам тези неща, защото не трябва да забравяме това, което се случи 2013-2014. При правителството на Орешарски кмета на Силистра получи 0 лева, което означаваше отношение, но това беше отношение към всички вас. Аз смятам, че един министър-председател трябва да се отнася с необходимото внимание, с голяма отговорност към всички български общини. И за това искам да заявя пред вас, че премиера Борисов и в първия си мандат 2009-2013 и във втория си мандат не дели общините на наши и ваши. Защото знаем, че всяка една политика трябва да стига до българските граждани, живеещи във всяко едно кътче на страната. Искам да благодаря и поради това, че има страшно много хора, ще е трудно тяхното придвижване. Алтимир, който е народният представител от Силистренският многомандатен избирателен район. Искам да благодаря на Милена Дамянова, с която Силистра и Силистренска област може да се гордее. Искам да благодаря на всички структури на политическа партия ГЕРБ, защото без вас няма как да получим подкрепата на над 1 милион български избиратели, участвайки в национални избори. Победата на ГЕРБ за 9 години, 9 поредни победи, е победа за бъдещето на България. И това е общ резултат от всичките усилия, които сме полагали през тези години. Благодаря на всички общински съветници, благодаря на всички кметове на населени места, благодаря на всички кметове на общини, които представляваха ГЕРБ в този мандат. Защото днес много по-приятно място за живеене е Тутракан. Тук е доктор Димитър Стефанов. Тук е доктор Юксел Ахмед, кмета на Дулово. Тук е Любо Сивев, който е кмета на Кайнарджа. Тук е и кмета на Силистра, доктор Юлиан Найденов, който всички ние ще изберем за следващ мандат, защото знаем, че това е най-доброто за Силистра. А областният център дава енергията и тласъка за развитието на Силистренска област. Казвам, че всички тези общини станаха много по-приятно място за живеене, защото кметовете натрупаха опит, изградиха капацитет и се възползваха от европейската солидарност да усвояват средства, за да се развиват общините. Само ще кажа, че никога не трябва да забравяме как започнаха мандатите си, с колко милиона бяха задълженията. И нека това да не го забравяме, защото нашите политически опоненти, когато излизат и предлагат какво ще направят,
нека да бъдат така добри да си признаят какво оставиха, когато освободиха кметските постове. Искам да им благодаря на тези кметове, защото знам какви усилия полагат и как ежедневно се обаждат на министри, на депутати, за да може да се търси тяхното съдействие за решаване на важни проблеми. Било то за болница, било то за училища, било то за инфраструктура, било то за всичко свързано с всяка една секторна политика. Скъпи приятели, не може да си представите каква отговорност носят тези хора пред вас. И днес, когато застават и искат отново вашето доверие, те го правят с високо дигнати чела, защото знаят, че са дали всичко от себе си. И те не са възприели тези постове като привилегия. Те не са възприели тези постове като нещо, което им е дадено даром. Те са се натоварили с отговорност. И това, което каза доктор Найденов за неудобствата, които имате днес с реализирането на един важен проект за водния цикъл, аз съм убеден, че това е нещо, което трябва да се случи във всички общини, за да може това неудобство да даде дългосрочната перспектива вие да живеете много по-добре. Знам какво се случва, когато се строи. Но всички знаем, когато нищо не се случва в продължение на 20-25 години в някои общини. И точно за това ГЕРБ е пред вас. Затова ГЕРБ имаше национални слогани: открито управление, време за промяна, воля и всичко това, което днес имаме като национален слоган, който стига до всяка една българска община: видими резултати. Това е, което може да отчете ГЕРБ, и днес България е една малка строителна площадка, защото искаме да направим общините достъпни за хората, общините достъпни за бизнеса, общините достъпни за тези, които искат да инвестират и да създават нови работни места. Но преди всичко искаме да ги направим общините приятно място за живеене и да се върнат тези, които напуснаха родните си места. Защото, приятели, не върнем ли този потенциал, който излезе от България, няма бъдеще за общините в България. И затова трябва да полагаме точно тези усилия и постоянно да работим за това. Аз искам да поема ангажимент пред вас, че като председател на най-голямата парламентарна група винаги съм помагал и винаги съм откликвал за всяка една проблемна ситуация, която ми е поставена на дневен ред. И трябва да знаете, че министър-председателят и всички ресорни министри винаги са се отнасяли с огромна отговорност, за да изпълнат ангажимента си. Всичко, което правим днес, и това, че днес съм пред вас, е на първо място да изразя моето уважение и респект от самите вас. Защото без вас, без вашата подкрепа, няма да има ГЕРБ и няма да има развитието на всички общини в Силистренска област. На 25 октомври Силистра номер 5 за бъдещето, да продължим започнатото. И накрая искам да кажа едно голямо благодаря на Тошко, който пое областната структура на политическа партия ГЕРБ. Даде всичко от себе си, за да може днес, когато бяхме в Алфатар, в Главиница, също да искаме победа и да постигнем това, което го има вече в много общини в България. Благодаря ви, приятели! Бъдете живи и здрави на 25 октомври! Победа! Победа! Благодарим на господин Цветанов. Нека, скъпи приятели, да изпратим с аплодисменти доктор Юлиан Найденов, неговият екип, както и всички кандидати за кметове в областта. Ръкопляскайте им силно, нека така да им пожелаем успех! На 25 октомври
25 октомври, ето